И точно преди да се увеличи облачността над Западна България, се пренасяме пряко на стадион Васил Левски, където ще се срещнем с новата усмивка на българската атлетика. Коя е тя? Ще ви разкаже Павел Димитров. Добро утро, Павка! Абе, защо Павел Димитров? Както и да е, между другото, прогнозите за облачно време далеч не са верни, защото виждате, до мен са две супер красиви усмивки на българската лека атлетика. Младата ни надежда, това вече стана клишено, Карин Околия, нали? Правилно произнасям фамилията. Точно така, здравейте. Само да попитам веднага, тази прическа не ви ли пречи за аеродинамиката, защото тук ще предстои един страхотен сблъсък между мен и вас? Ами не. Значи аз мисля, че след като ще бягам с вас, мисля, че ще ми е в плюс. Може да не ми говорите на вие. Сега да представим нашия секундант и моя личен треньор, който ще ме подготви за така сблъсъка, за правата отсечка, на която ще се изправим с Карин. Това е Цветелина Кирилова. Здравейте. Здравейте. Вие сте, разбира се, също като Карин, някъде около 18-20 годишна. От кога започвате да занимавате с лека атлетика? Да, 18-22 деца. Как горе-долу добре започваме деня, усмихнати. Какво е да се завърнеш в леката атлетика след две деца? Това си... При мен няма завършване. Аз постоянно съм си на стадиона и по парковете и с тях от бебета, още с количката, снега, като беше 2 метра, пак с тях си тичах по стадионите, така че това не може да ни оплаши лекоатлетиките и въобще леката атлетика. Така, мислите ли, че съм във форма и ще успея така това хубаво младо момиче да го надбягам? Или поне, примерно, ако ми даде 150 метра преднина на 200, аз примерно да успея да завърша горе-долу наравно с нея на финал? Значи, вариант е само един. Аз ви гледах как бягате тук, наблюдавах ви тайно. Добра стойка имам, предполагам. Но варианта за победа е само нея трябва да обърна с гръб да бяга. Това е единствения вариант, въпреки че много имате добра кондиция. Нещо друго да попитам. Много елегантни изглеждат. Аз си мислях, че лекоатлетките, особено на късти дисциплини, са едни такива много напомпани, много здрави жени. Ами, те действително не са толкова здрави, колкото изглеждат по телевизията. Просто защото са много релефни и затова изглеждат по-здрави, но действително са си много приятно изглеждащи жени. Коя е най-стресиращата, така най-здравото момиче, което си излиза от ти на пътеката, Цветелина? Ами с Мутула, с Мария Мутула, с нея. Така спомислих, да. И има доста кирот, доста има атлетки така здравички, дето не само и по телевизията изглеждат, но като цяло си е финен на спорта. Няма значение каква дисциплина, телата са перфектни, няма мускулче, което да не е работено по него. Лечи си между другото. Ти как така се запали? Казваш, че най-голямата ти любов е леката атлетика. Няма ли място за момчета или... Ами, за сега наистина е тя. Иначе, как се запалиха? Ами, в училище. Бягаше от час просто и... Не. Ами, госпожата ми по физкултура, госпожа Довидкова, тя ме запали, така да се каже. И след това продължих при Ваня Колева. Закъсняваш ли за срещи? Не, никога. Винаги съм много точна. Да повикаме сега тук треньора, между другото, той си е донесъл пистолет съвсем наживо, ще ни гръмне след малко, както в спектаклите на Чехов. Ще гръмне пистолета след спектакъл. Това е, разбира се, Константин Миланов, който е тренирал един от най-големите родни звезди в леката атлетика. Разбира се, Ивет Лалова. Така, вие отскоро се занимавате с Карин. Как се разбирате така? От септември месец строго ли я държите? Моли да яде шоколад, примерно сладолет? Вижте колко въпроса изстрелях. Да. Ми тя в най-скоро време ще яде шоколад, защото така се разбрахме. Ако загуби един шоколад, ако спечели три шоколада. Аз съм от Габрово, не знам дали знаете, не сме се разбирали за такова нещо. Ами тогава от малките шоколадчета, не от големите ще. Добре, да не казваме марката. Да. Българско, от Своги. Да. Добре, предпочиташ да бягаш на 200 метра, знам аз, по-късите дистанции. Какво трябва да се знае? Какво трябва да се... По-дългите ли са това? Всъщност то е спринт, късо е, да. Обаче е по-дълго 100 метра, така да го кажем. То нямаш време да си помислиш въобще какво е най-важното, което трябва да знае примерно един човек като мен, който за първи път ще бяга примерно някаква така къса дистанция. Ами на 200 метра има повече време, отколкото на 100. Значи там естествено важен е старта, но не е чак толкова важен, колкото на 100 метра. Важно е стартовото ускорение, важен е виража, важно е излизането от виража, важни са последните метри, всеки метър е много важен. Да. И това общо взето. Какви са постиженията на това момиче до сега, да ни кажете? Ами, тя си ги знае. Постиженията, да. Така ли? На 200 метра ли? Да, на 200 метра. Ами имам 23.97 от тази година. Какво значи 23.97? Аз съм сигурен, че за 20 ще се справя. За 20 секунди? Ами, да, може би на 100, да. На 100 метра имам 11.82, на 400 имам 54 и 74, мисля, че беше. Това на мен нищо не ми говори, но сигурно са много добри постижения. Мисля, че националния рекорд държиш в зала, доколкото знам.
200 метра, да. 200 метра. Цветелина, да ни кажеш колко е важно, колко е важен спаринг партньора на пистата. Смисъл, важно ли с какви хора бягаш, за да си добър? От изключително значение това нещо. Това просто можеш да си подобриш с 10-20% способността за момента, за деня. Това е много важен спаринга, защото самата настройка е по друг начин. Вече си като на състезание, в момента, който човек застане до тебе, само сянката да му усетиш и дъха му, напрежението е съвсем различно. Да, и мислиш повече си съсредоточен, мислиш за техника и така. Питайте ми аз как съм се започнала да тренирам. Как започна? Знаете ли как? В училище, в Кюстендил, ни пуснаха на една обиколка състезание, бягане. И аз бих Илиян Стоянов, дето е. Мъж. Точно така, футболиста, не мъж. Илиян Стоянов, футболиста в националния отбор по футбол. И Ивайло Михайлов, дето беше много добър също. Но не знам дали стигна до националния отбор. Победи ги, ама бой, сериозен. Без да си тренирала преди това. Без да съм тренирала. Втори клас бяхме. И така започнах с леката атлетика. Не си била Миско Стендилска пролет, въпреки че си много. Малко само, втора, айде. Наистина ли си била втора? Да. Стига, бе. Аз мисля, че шегуваш. Била си втора. Не, се шегувам, как? Сега като заговорихме за Миски, ти имаш и много интересни снимки, ние ще ги пуснем предполагам, защото уважаеми зрители, не виждаме въобще какво върви на екрана. Аз чувам само музиката. Знам, че харесваш Бионсе, освен всичко друго, но имаш така хубав ръст, 1,76 м, екзотично излъчване, така да се каже. Не си ли се така искала да се качиш на модния подиум? Не. Има и такива много интересни снимки. Не се изкушаваш. Никога не ме е блазил, не. Леката атлетика е на първо място. Да. Добре. Константин Миланов е имал много интересно предложение от Катар. Защо избрахте България, за да... В момента имам разкошна група, не само Карин и Габриела Лалева е при мен, която стана тройна републиканска шампионка тази година на 60, на 100 и на 200 метра. Имам много добър препятственик, едно младо момче, спринтьор, което има голямо бъдеще. Така че предизвикателството е тук и за мен ще бъде добре да работя с тези деца. Така, аз мисля сега да си отправим ние предизвикателството, да си изберем хубаво коридорите. Трябва да ми покажеш как да застана. Какъв ще бъде, нисък или висок старт? Висок старт. Да осигурим стартови блокчета, така че от висок. А при това да ни разкажете за този пистолет, който виждаме тук. Много, много интересна история имате. Нали? Да, с този пистолет, без да исках, реших да мина на летището, но да, той излезе на скенера. Така ли? Нали не си бил с брада, като ти е не. Много леко мина, но пистолета си остана в България. Това е сигнален пистолет, няма да го насочиш срещу мен, поне си треньор на Карен. Добре. Каква да бъде тактиката ми в конкретното бягане? Аз ще тичам с микрофон и с слушалка, разбира се, което ще ми попречи да се представя най-добре. Ами, тактиката е да бягаш напред и колкото можеш по-бързо, това ще бъде тактиката твоята. Само напред. Само напред. Смисъл да си спазвам коридор. Да. Добре. Разбирам. Тук има малко, пясък. Да, можеш да го дай, така. Дайте да ме инструктира, да инструктираме. Как е сега високия старт? Високия старт. С който по принцип. До линията. Да. Противоположната ръка. Точно така. Е, това е. Малко повече прибери кръчето напред, да ти е по-лесно. По-напред малко този. Добре, готови. Само, че ще ми трябва да тичам с микрофона, защото ще ми трябва за финал. Добре. Така, колегата ни само трябва да се изтегли на финалната права. Така, кофти ли е да стоим? Да. Може да станем, добре. Айде, не знам дали после ще запомня позицията, на която съм бил, между другото. Добре, през това време, докато той стигне до линията, за да може да ни заснеме хубаво, кои сте любимите атлети? Знам, че си била с Мерли Ноти на една линия. На една линия, не. Не ли все още? В смисъл на състезание в щафетно бягане, така да го кажем, на европейско тази година, но иначе Саня Рича сме любимка. Тя Саня Ричард. Тя каже дали джетър тая. Ами харесвам и спринтьорките, да, но ако става въпрос за любимка, тя е. Добре, а мисля, че е време да пристъпваме към действие. Значи срещу положната ръка. Това ще гръмне ли тоя пистолет? Ами ти ли ще бягаш с нас, Цветелина? Бягам, айде. Добре, три. Тя бяга много бавно. Така, само... Така. Обаче мисля, че съм добър. Това го направихте заради мен. Благодаря. Благодаря. Благодаря за жеста. Ти въобще не се напъваше. Добре, изкочиха ми сърцето, белите до дробове, всички жизнено важни органи. Наистина, определено. Какво ще кажеш? Не е като... Че да си поема? Да, така е. Така, ама не, после може да пием кафе. Може. Кафе. Само така... Какво? Случват се интересни неща зад кадър, уважаеми зрители. Чак сега, тук съм си написал някакви въпроси, поне съм ги забравил. Така, има едно интересно нещо да те питам. Подарила си една от наградите за първо място, доколкото знам, стерео уредба на училището.
Защо така направи? Ами защото то беше състезание между училищата. И аз де-факто тази награда спечелих за училището. Тя не е била... Аз мислех, че си твоя си я предоставя. Не. Няма интересна история тук. Така, сега, поне знам, че си почитател на научната фантастика. Да ми кажеш, според теб Юсейн Болт извънземно ли е, клонинг ли е някакъв? Ами най-вероятно извънземно. Но като цяло си е нормален мъж. Имам предвид, че просто е адски талантлив и явно тренира доста трудолюбив, да. И явно тренира по някаква доста специална. Колеги, ще ви помоля да ми показвате колко е времето, защото някъде си загубих слушалката. Наистина много, много, много е адреналина. Какви са реалните така за момента цели пред Карин и пред Цветелина? Пред Карин, тя и до година е девойка, така че нашата основна цел ще бъде Европейското първенство за юноши и девойки. Значи това до 18 години си девойка всъщност. До 19 години. Да, това е такава възрастова група, така че това ще бъде основното състезание. Няма да насилваме нещата, няма да участваме много при мъже и жени, така че основно ще акцентираме върху европейското за девойки. Аз имам така една много интересна теория. Между другото, ти си родена на 1 май, Тежан Немова е родена на 1 май, а Иветла Олва на 18 май. Има ли някаква връзка между другото? Зодия Телец са добри бегачки и добри спринтерки. Ти каква зодия си? Аз съм рак. Възможно е. Всичко е възможно. Какво ще кажеш за тази теория? Не съм се замислил по този добре. Добре, надявам се, че сме ви създали много настроение. Желаем ви късмет на наистина предстоящите стартове от годината. Сега Рио де Жанейро, 4 години остават до там. Надявам се, че ще те видим на почната стълбичка. Така, за и ти усмивки да греят на почната стълбичка и за вас. Благодаря на тези две красиви момичета. Карин Околие и Цветелина Кирилова и разбира се на Коцето Миланов. Късмет по-нататък в подготовката ви. Чао от нас. Приятен ден тук от стадион Василевски. Ние ще продължаваме да си тичаме, да си правим дистанциики. И естествено най-добрият спринтьор сред репортерите Пенчо Владимиров. Смяташ ли да ме купиш? Попрекор Димитров, уважаеми зрители, утре сутринта.